По едно време гледам мирами да им очавам ецикни мистерија пинкода на срцето миромани да им очаво о нигиленге аке гагилабел още пари то е пинкода на срцето ми мочаво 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 с гол 4 глада на старта. По едно време гледам един голф минава голф 4 от малко добре се са фу нямате никакъв шанс нямате никакъв шанс с този гол е поляки голямата мистерия пинкода на сърцето ти 13-26 За Видеомиро, най-добрия! Благодарим, продължаваме напред.